Представете си, подавате банкнота, всичко изглежда нормално, но нещо кара човека отсреща да се замисли. Фалшивите евробанкноти днес изглеждат почти като истински. Затова е важно да знаете как да ги разпознаете. Бързо, лесно и сигурно. Здравейте! Аз съм Десислава Найденова, експерт от Monote. Ние обработваме парите на над 70% от банките в България. Всеки ден виждаме стотици евробанкноти. Истински и фалшиви. Днес ще ви покажа 3 бързи и лесни начина да проверите една банкнота дали е истинска. Всеки номинал има уникален воден знак. Обикновено портрет и число, които се виждат само срещу светлина. Освен това, ще видите защитна нишка, вградена в самата хартия. Не просто отпечатана. Фалшификатите често използват имитации на печатан знак или фалшива лента. Истинската банкнота е отпечатана с специална технология. Ще усетите повдигнат печат, особено върху числата и надписите. Ако повърхността е гладка или прекалено лъскава, може да е фалшива. Холограмният елемент е може би най-трудният за имитация. При движение на истинска банкнота ще видите как изображението в холограмата се променя от символ към число или се движи. Фалшивите често използват лепенки, фолио или неподвижен печат. В обекти, където всеки ден минават стотици банкноти, UV-лампата е незаменим помощник. Истинските банкноти съдържат скрити защитни елементи, видими само под ултравиолетова светлина, флуоресцентни влакна, числа, фонови мотиви. Фалшификатите често пропускат тези детайли или използват евтини имитации. Ако работите с пари, UV-детекторът ви спестява време и риск. Ако се съмнявате, просто сравнете с друга банкнота. В Monote проверяваме и обслужваме хиляди банкноти всеки ден, с машини и с опитни очи. Научете повече на monotes.bg и в нашия YouTube канал klomba monotes.bg. Monotes – сигурност в брой.